здравейте с съпременното издание на Inglourious Kunt, с предаването, което съвсем неочаквано доби ужасно голяма популярност, дори бие други популярни български вилогъри, макар че ние не сме вилог, ние сме цяла институция, както някои наши гости биха го нарекли. Operations Kino Inglourious Kunt се завръща на малкия екран, макар че... Макар че ако имате голям монитор, най-вероятно въобще не ви е малък екрана. Днес тук отново гости са ми познатите и омразни на вас. Димитър Динов Митачето и Благой Иванов Богойчето. Заедно с тях ще си говорим за някакви интересни кинотеми. Те самите даже ги избрах, аз ги накарах, писах им имейли, те ми отговориха, изобщо беше много яко. Нека кажем добре дошли и здравейте на Димитър и Богой. Очуден съм, отново съм очуден как сте глътнали бастуни, особено Митачето. Той просто... Той Митачето по принцип това закусва бастуни. Аз като представител на една институция съм дурен да бъда на висота, не на някакви разпути. На нисота. Да, като вас погледни. Ето, айде, така добре сме. Не, между другото, защото нашия екип винаги обръща силно внимание на доброто кадриране и да. Аз съм човек, аз съм напрегнат, защото непрекъснато някой ден е около нас и ще срути техниката. После ще чуем как да я платим. Да. Добре, лека си говорим за кино, защото никой не иска да ни гледа повече от разрешеното. Не, верно, мама ме гледа. Наистина ли? Да. Уау, ако имам подсет. Добре, Дринов ти избра. Тоест, посочи ми тема, най-добър екшън епизод, секвенс, в филм от 2014 година или въобще? Най-добър екшън епизод. Не мога да кажа най-добрия, но със сигурност така най-любим. Сцената, в която маймуните нападат града на хората в зората на планетата на маймуните. Екшън епизод, който не само е направен технически съвършено, като си има преди, че всичките маймуни са CGI, но драматургично е много добре изпипан. Не знам дали мога да го обясна много добре, където камерата е застопорена на оставения на танка, точно така, където се върти бавно и виждаме цялата ситуация. Просто много силен, нали, не е най-впечатляващото нещо с Богой, като обсъдихме неговата сцена, визуално така пълни също, но тази е драматургически много добре издържана, има функция към сюжета, не е просто, Саше, много холивудски филми, имат екшен сцени, след това пълнат Mission Impossible 2, не знам дали знаете. Това може да е градска легенда, но аз вярвам. Имат екшен епизоди и след това пишат сценария, така че да напълнат между тях. Слежаш ли? Да. Малко и аз как да обясних. Сцената на Благой, коя сцена на Благой? Сцената на Благой е моя сексуален живот. Да. Не, в смисъл, да, понеже ние много често си застъпваме нещата, да, въобщето, когато нещо каже, и той, и аз седих също и трябва после теглим чоп, кой ще използва. Моята сцена е от този любим филм на Дринката, Интерстелър. Ама аз нищо още. Да, бе, знам, бе, аз не казвам, че не го харесваш, казвам, че си малко по, нали, така резервиран си към нея. Сцената, в която те се опитаха ръчно да се скачат към станцията обратно. Според мен е най-доброто нещо това, в филма. Това е, да, малко е като Мак Деймън се оказа, че е някакъв... Спойлер! Чак пък спойлер, бър. Да, се оказа, че може да играе. Спойлер е това, да. Спойлер, да. Впечатляващо е да събереш Мат Деймън и Мати Макконахи на едно място. Да, особено... Без да си имитират. Да, между... Но се сбиват. Да. Не, сцената... да. Сцената е добра, защото също драматургично е много изпипана. Да. Да, тя е много важна за сюжета, защото ако не се беше случило това, което трябваше да се случи, някакви хора нямаше сигурно да продължат да живеят. Тя има блестяща комбинация от звук, музика, монтаж. Просто е уникална сцена. Настръхваща сцена. Ясна страха. Там филма просто отмита. Точка, това е сцената, която във филм наистина е това, което трябваше да бъде целия. Жалко, че преди това има малко драк. Преди да... Хайде сега на български. Не знам как. Провлачване. Що? Защото това си е предаването, дето ние ще си говорим каквото искаме. Който не знае кой е драк, да си го чухне. Само да уточня, не сме в БНТ, Нова телевизия, ТВ7 и всички други bullshit медии. Въпреки че нямам право... нашия приятел Милко е на друго мнение, но няма значение, където да ни урязват като начин на говорене, стилно изразяване и така нататък. Да.
да, там... яки сцени, ако трябва да избера, да. Мисля, че по-скоро ще избера тази на планета на... И Интерстеларската ми хареса, да. Но на планета на Луната не съм си из. Максимално ме разцепи това с решението, което беше. Тя между другото е всъщност доста по-оригинална, чисто художествена. Да. Тази на Интерстелър е много добра технически. Това, да. Маймуна, която отвлича танк и започва да разцепва. Ма Коба там е. Коба е, Коба е филма. Техническо чудо. Да. Коба е най-силната сцена с Коба за мен е... Ей, дете се прави на Маймун. Дете се прави на Маймун е една от най-силните сцени. Да, всъщност. Доста идиотски. Това е жестоко. Помисли, че Марк Уолбърг е облечен в костюм на Маймун и играе. Ма Марк Уолбърг не би могъл да играе Маймуна, той е Маймуна, да, смисъл. И няма никаква връзка с това, че Марк Уолбърг участва в филм за Маймуни. Да. Не. Добре, а коя е най-лошата екшен сцена, екшен епизод? Аз си. Ами за мен е тази година най-лошата екшен сцена, Дякон Левски. Към коя камера да се обърна? Дякон Левски. Не е целият филм. Целият филм. Между другото... Има добре такива стейджнати, добре организирани, хореографирани екшен епизоди, на каданс малко поизтъркани, но все пак имаме добри каскадьори, добре се правят момчетата. Но тази, моята конкретна сцена е, за хората, които не са гледали, в филма съществува една сюжетна нишка, в който Ники Сотиров изпълнява ролята на гаден европейски такъв материалист, който не оценява духовната борба на българите и обижда на колене, робе и разни други елементарни. И иска да открадне мощите на светеца, някой си, от всичките. И те са притежали в момента на Васил Левски тези мощи в една такава, не знам какво, урничка или керамика, или няма значение. И го напарат го злодеите, да. И в класическия екшен епизод от пародийни филми, комиксови филми и разни такива, Васил Левски фърля урната нагоре във въздуха, вижда с тя как лети нагоре към камерата, висок ракурс, и започва една битка на Дакадан. Там е с двата пистолета? Не е там с двата пистолета. Разхвърля 34 човека по един безобразно лош начин в продължение на 3 минути, докато е това горе. Накрая ги, нали, хвърля ги на земята и пада урничката и в ръцете му. Живе и здраво, спасено това духовното на... Това е в Спайдермен човек, дето спасява и всичко му пада по табичката. Но е направено по безобразно елементарен начин във филм, който не знам. Сцената е ужасяваща. Просто този филм има 150 сцени, които спокойно могат да се отрежат и да стане нещо гледаемо. Не е хубаво, но все пак... Добре. Средното български филм. Какво ще кажа за това? Моето много екзистенциален пример. Аз ще кажа Майкъл Бей. Mm-hmm. И ще кажа Трансформърс. Не защото екшена му е лош, а защото толкова вече е станал бомбастичен, че става скучен. Да. И човек. Смисъл, аз харесвам първият Трансформърс. Дори втория и третия са някакви. Даже в третия има някакви доста мега епични, жестоки неща. Уникални неща има. Смисъл, наистина, независимо дали харесваш Трансформърс или не, независимо дали си инфантилен някакъв тип или сноб. Майкъл Бей знае как да взривява неща, това е ясно. Обаче четвъртия Трансформърс беше драг. Абсолютен драг. Ужасяващо скучен. Филм, който едвам си страйва дори от най-заклетните феномена на този тип guilty pleasure. Другото, което бих споменал, до някаква степен се припокрива с него, и това са малките спорадични екшен тизър епизодчета, които се появяват в трейлера на Дякон Левски. Значи, представям си колко катастрофално отвратително ще е в самия филм, само на ниво трейлер изгледаше наистина на ниво телевизия от 60-те години. Да. Така че това са двата мои, да. Тоест, единия мой и другото е половинка. Много съм разочарован и аз от Трансформърс. Винаги съм бил голям фен. На първия, последната битка в града, звук, визуални ефекти, просто е чудно. А преди няколко дни в нета си намерих Трансформър, само трансформациите. Да, човек 12-15 минути седа и си го гледам с кеф. Yeah. Да, те са цяла такова... Та четворката, първият... Аз после, след филма, като си запавам Опелчето, което е на 25 години, той е по-стар от мене, винаги съм ексайрет, много се вълнувам. Кеф, тук ще се разгуба. А това тройката, четворката направо ме приспа, разбираш от тъпоти. И накрая тия диноботите, беше тотален мес. Марк Уолбърг, човек, не може някакъв робот да е по-изразителен. Той е направо тексаски гений на роботиката, разбираш? Марк Уолбърг наистина от дърво се превърна в Марина, нали? Някакъв апгрейд направи, ужасяващо зле е този тип. Обаче готиното на Трансформърс чисто концептуално беше Оптимус Прайм да язди
Т-рекс, да, размахвайки на някакъв меч. Това излезе жестоко като идея, обаче на ниво филм ми беше... Ма той като, то предполагам, че ако дойде накрая, ако преди целият филм няма някакви ефекти и накрая се появи, силно ще е размазваш. Силно ще е много размазваш. Да, то просто се удави в останалото. То може да се наистина то много яко. Това беше сбъркани като история. Жуто, не че искам да не продължаваме да оплюваме последния Трансформер, с който аз съм на вашето мнение, но реално погледнато за... най-лош екшен епизод на буквално може да... Последните филми на Майкъл Бей директно може да ги сложим там и само за тях. Целият той, филм е... Той взе златна малинка, между другото искам да кажа, среден пръст за златните малинки, защото това е най-измислената награда, по-измислена и от Оскарите. Много ме дразни, да, но Майкъл Бей взе награда за най-лош режисьор. Съгласен съм. В интерес на истината, един филм, който е продуциран от Майкъл Бей и наистина беше ужасно тъп. Нинджите. Там имаше як екшен епизод. Там имаше много як екшен епизод. Това е балумен екшен епизод за деца, който като го гледаш... Който е супер напълващ. Супер. За, ти говориш за търкален. Да, това беше много приятно. Да, той е за деца. Имаше нали, още една сцена целия филм, останалото е тотален булшит, но... Асансиора ли? Разбирам, че следите всички филми на Майкъл Бей. Не, следим всички филми на Меган Фокс. Или Деп се дупише в това беше едно... Той помни това, където някой се дупи, винаги го помни. Това не аз не го помня. Мисля, че отдадихме достатъчно внимание на добри или лоши екшън секвенси в киното. Темата на Бла е най-добра, а може да споменим после най-лоша. Екранна смърт. О! Знаеш, може, аз бях харесвал и след това забравих. Така или иначе. На всички времена или сега? Така или иначе, доста ви се покриват нея, може всъщност единия да е за най-добра, другия да е за най-добра. Ако на всички времена, мога да кажем. Твоята коя е? Джейсън Ворхис. В коя серия? Петък 13, топ 10. Топ 10, час 10. Твой е твой любим Джейсън Екс. Не, Джейсън Екс. Добре. Знам, обсъждал съм го. Обсъждали сме го. Окей, кажи си мнението. Кажи си мнението. Искам да чуя какво толкова. В момента не коментираме филм, коментираме сцена. Да. Да. Тоест, в случая говорим за Коснурките нинджа в слашер контекст. Да. Космически слашер контекст. Джейсън се събужда от летаргия за 10-ти път. Само сега зрителите ще ги вкараш в летаргия. Ще пуснем, ще покрием, ако трябва. Събужда се от летаргия, след като е замръзнал и там не знам какво. И някаква мацка, руса мацка, да, е в лабораторията с него и в един момент той изчезва от масата, която е там за аутопси и тя е вау, къде е, вместо просто да се огледаш от тя, една стая, той скачи зад нея, нали, доста чизи. Обаче от тук натам става много яко. Не стига, че той я хваща и я завлича към някаква такова, една съдинка. Той я хваща по много специфичен начин, нали, доста така... Сексуално. Очевидно, наистина Кейн Ходър, актьор, който играе Джейсън, искал да опознае актрисата по-добре. Той си я хваща през циците много, много така директно. Натиска главата и в течен азот. Да. Лицето й замръзва моментално, вади го, разбива го в ръба на масата и захвърля тялото. Абсолютен кеф. Невероятен кеф. Виж, това е единствената сцена, която в този филм наистина работи. 30 секунди хореографско съвършенство. Виж, абсолютно уникално. Нищо няма излишно в тия 30 секунди. Виж, всички, особено пък тия сцени, в които той държи за циците. Но и след това, когато и замръзва лицето. Много е. 30-секундно съвършенство. Да, обаче аз си спомням какви коментари имаше в YouTube под точно този клип. Имаше някакво развиване на теория как... Това е напълно невъзможно. О, да, това па ми е любимото. Не може да щупиш долната черност специалистите на черепа, не знам си кое, някакви такива неща. Беше много интересно. Да, да, това са хора, които очевидно са ужасяващо действени. Аз между другото мислих, че то... най-лошата? Да. Не знам най-лошата. Един пример, най-лошата. Дякон Левски! Не знам, може ли само да кажа, че очаках от Благой да каже, например, Гандалф. Гандалф. Еми да, какво? Той не умира точно. Не, той умира. Не, той умира. Това е вярно, ама той умира. Не, ама не. Той умира офскрин малко. Да. Смисъл, няма значение, яка смърт е човек. Не, смисъл теб си така гадно променя хода. Яка смърт. Яка смърт. Гандалф умира. Не, чакай малко, неговата смърт малко е трансцендентна така, нали. Защото Джони Деп е бил предварително планиран да изиграе рол. Криеш ми плана. Разваляш му ядровката. Да. Ако е абстрактно. Между другото, най-добрата смърт на всички времена, Хал. Една Одисея в космоса през 2000. Да, нека да спориме. Няма спора. Не си авторизиран да говориш за Хал. Не съм, да. Ще дойде при бъде. Весто ще дойде и ще каже. Добре. Коя е още? Най-лошата сцена, човек, аз не очаквам да... Аз го кажа психо, нали? Също ще е доста добро. Психо не е най-лошата. Психо там в душа.
Да. Ужасно. Ужасно. Ама да. Най-лошо, честно казвам, не мога да се сета. Е, най-лошо. Има някакви бимови там. Е, ма не искам да бъде някакъв ефтин вариант в Troll 2 или нещо такова. Е, в Troll 2 това е доста добро, да. Troll 2 наистина е... Искам някакъв филм, където смъртта е брутална. Не, има такива индийски филми, които са смехотворни. Е, не, аз сещам за... Аз просто сега нещо не мога да се сета, коя е тъпа. Само Джаксън в Deep Blue Sea. Популярна, да. Тя е популярна, да. Не бих казал, че е нещо. Е, не, такива сега. Индийските филми поръча са в пъти повече като количество за една година. Ма те има гаври, те трябва да разграничаваме гаврите само, аз не мога да се сета. Оф, аз мога да кажа една, която не ме кефи и според мен там драматичният ефект нещо не се получи. Арагорн, който убива устата на Саурон. Получава се комично и не съм сигурен дали нарочно. Тоест, според мен се получава по неволно комично. Обезглавяването на устата на Саурон. А устата беше само на Special Edition. Да. Благодарим ви, че се включихте в тази интересна дискусия. Надяваме се, че темите, които избрахме този път, са ви били интересни. А ако не са, нас това въобще не ни дреме, така че следващия път пак сме тук и заповядайте отново да ни гледате всички от операция кино в Inglourious Guns. Чао-чао!